Здравей и добре дошъл си на медитацията за изцеление на рода. Поздравявам те за твоят изключително добър избор. Това е медитация, която работи на дълбоко подсъзнателно ниво и сега ще ти разкажа как да я използваш пълноценно. Тази медитация е Theta Healing медитация, която ни вкарва в това състояние на мозъка, в което сме в тета вълни, а именно това е напълно нормално състояние на дълбока релаксация. В това състояние обаче ние имаме връзка с подсъзнанието и именно това е ключът към дълбоката трансформация. Тази медитация можеш да слушаш, когато имаш пространство и време на спокойствие, без никой да те безпокои, защото е много важно да се потопиш в процеса, за да имаш полза от него. Тя работи автоматично за теб, като освобождава знайни и незнайни негативи и тежести в родовата линия. Именно това е най-ценното, че всеки път още нещо се освобождава като негатив и се зарежда с благослови за настоящите и бъдещите поколения. Така че точно ти си човекът, това звено в родовата система, която може да спре негатива, който идва от миналото и да постели една благословия за напред в поколенията. Това е изключително мощна медитация, която се спусна като дар и се радвам на отзивите на хората, които споделят, че им харесва. Тази медитация можеш да използваш дори и за по-лесно заспиване, защото именно навлизайки в тета вълни, това е дълбоката релаксация, така че ако имаш проблеми с съня, трудно заспиваш, не можеш да спиш, събуждаш се, имаш тревоги, стрес, преумора и други, тази медитация също ще ти помогне и да заспиваш по-добре, а през времето на сън всъщност ще работи да настройва твоето подсъзнание за благоденствие, докато освобождава негативи. Защото информацията, която носим в рода, тя е запаметена буквално в нашото ДНК. Но ние не знаем какво се е случило с стотици хора преди нас, в техните мисли, в техния живот. Няма как да знаем всичко и за това именно е толкова ценна, защото първо има изброени много тежести и негативи, като най-общи, които се случват, но и също така има и фраза, която освобождава и всичко друго негативно, неработещо, старо, вредно и така нататък. Тоест, работим за това, което се знае и за това, което не се знае. Именно за това е толкова ценна и освен това е мощна трансформация по най-нежния, дори мързелив начин, защото ти просто си я пускаш и заспиваш и не ти е нужно нито допълнително време, нито допълнителни задачи, нито да влагаш усилия. Можеш да комбинираш тази мощна медитация и с други практики, които правиш за изчистване на родовата карма, семейни констелации и други. И това е прекрасно в синхрон с всички процеси, защото тя работи всяка вечер. Е важно да я слушаш, за да има надграждане, да има последователност, защото винаги нещо по-малко може да се отваря. Можеш да сънуваш дори кошмар, но не се притеснявай от това. Това означава, че нещо е време да бъде освободено. Някакъв страх, някакъв блокаж. И той идва през това преживяване да бъде осъзнат и да бъде освободен. Можеш да записваш думите и мислите си в тетрадка сутрин и вечер. От това как се чувстваш, може да имаш една прекрасна лекота, дори чувство на радост сутрин, след като си слушал медитацията през нощта, може да имаш и някакви притеснения, нещо, което да идва при теб от родовото поле. Но това не бива да те притеснява. Това е моментът, в който ти просто трябва да го изкараш. Буквално може да го напишеш, да го изкажеш, да го осъзнаеш.
че не е нещо твое, че е време да бъде освободено и това е изключително прекрасно нещо, изключителен дар, защото ти няма да го предадеш нататък на бъдещите поколения. Затова възползвай се максимално от тази медитация. Слушай я всяка вечер, пиши ми какви са твоите впечатления, какво се случва, как се усещаш и ще се радвам да обменим информация. Отново благодаря, благославям те за прекрасния избор, който направи. На благоденствие да ти е за теб и за целия ти род. До скоро!